Здравейте, отново сте с Радио Ера, но днес пред мен е Бобо, който ще ни разкаже за първата книга от нашата библиотека, която ще представим. Здравей, Бобо! Здравейте! Книгата е на автора Гастон Ливал и е преведена на български със заглавието Събитието на века. Книгата описва социално-икономическите промени в северната част на Испания, които се случват по време на гражданската война в тази страна в средата на 20 век. Започнахме с тази книга, защото това е най-големия като мащаб пример за анархо-комунистическо общество в историята, която познаваме. Бо, искаме се да разкажем малко повече за самата гражданска война, по време на която се случва революцията, която ще опишем. Гражданската война се води между републиканското правителство, избрано на последните избори в Испания, и военната върхушка, настроена фашистски, симпатизираща на фашизма. Републиканското правителство идва на власт на последните избори, обещавайки да започне сериозни реформи в обществото. Тъй като Испания е основна аграрна държава, една от основните реформи е раздаването на земя на селените. Правителството е съставено основно от социал-демократи, както и либерални, по-малки либерални партии. Както може да се очаква, правителството почва да преотака реформите безкрайно, при което най-големият синдикат в Испания, ЦНТ, с силно анархистски уклон, въпреки че не е съставен изцяло от анархисти, и подкрепящата го сериозно Федерация на анархистите в Иберия, Испания, започва да се подготвят поредица от стъпки, с които да свалят за пореден път правителството, както се е случило преди една или две години. Тоест, те вече веднъж са сваляли правителството? Веднъж вече са го сваляли, това е второто правителство. Мисля, че поне второто. Но със сигурност първото социал-демократическо правителство го свалят с вълна от стачки, както и правителството на Примо де Ривера, който е до тогавашния диктатор. На практика. Добре, и докато те подготвят новата стачка... Когато става ясно, че ще има нова вълна от стачки, за да свали правителството, фашистски настроените, настроената върхушка на армията решава да вземе властта в държавата чрез държавен преврат. За лице, така да се каже, на превратаджиите, избират генерал Франциско Франко, който в момента командва колониалните войски в Марокко, в Африка. Плана на въстанието е генерал Франко да започне да прехвърля верните нему колониални войски на Иберийския полуостров в Испания от Африка, а в това време в цялата държава местните фашистски елементи да се организират в групи и в определен ден да се опитат да превземат местните органи на властта. Там телеграф, пощи, полиция, такива неща. Значи не само органите, а и самите средства за организиране на обществото, ако ще ще не са технически. Да, комуникациите реално са най-съществения. Съществената цел, нали, на всяка група, искаща да вземем властта. Преврат е назначен за 19 юли 1936 година и започва тогава. Из цялата държава малки групи от фашисти, нали, това са най-често местните едри земевладелци и фабриканти, подпомагани често от полицаи и други древни местни функционери, с оръжие в ръка, тръгват да превземат средства за комуникации и други обществени сгради, които смятат за ключови. Но всичко изглежда, че този преврат заварва републиканското правителство абсолютно неподготвено, защото то не успява да даде на практика никакъв отпор. И много бързо губи
всякакъв контрол над репресивния си апарат, с който може да противодейства на преврата. Виждайки... Да, се стига до гражданска война. Така, виждайки това, членовете на този съюз за ЦНТ и ФАИ успяват без предварителна подготовка да се самоорганизират в достатъчно големи групи, които нападат на различни места, нападат складове за оръжие, за да се въоръжат, защото не са въоръжени, това са работнически синдикати, в които на практика няма почти никакво оръжие. Мисля, че имаше сведения за някои места, че са нападнали казарми, но така или иначе се здобиват с оръжие от държавата и с това оръжие тръгват да воюват срещу фашистските превратаджи. Например, в Барселона, като столицата на Каталуния, боевете по улиците продължават около 3 дена. Строят се барикади и така нататък. В различните части на страната успехът е различен. Например, в северната част, в няколко провинции в северната част на Испания, където ЦНТ е най-силно представено, синдикалистите успяват да се спрят с фашистите сравнително бързо за 3 дена и бързо. И поемат на практика управлението на всекидневния живот в свои ръце. Също се случва и в селата, където в селата, в които местната група на ЦНТ не успява да се справи с фашистите, често идват от съседни села помощни групи с общи усилия се справят с местната дружинка, така да се каже. След добре, това... къде се случва революцията при това положение? В какъв смисъл? Навсякъде, където хората заземат властта. Защото те не заземат властта, а... По-скоро, където покират фашистите да вземат властта. Да, фашистите вече са унищожили местната власт. Реално местните функционери, представители на републиканската, така наречена законна власт, бягат или са убити от фашистите. След като фашистите биват изгонени от ЦНТ, реално остава вакуум във властта. Нали? В момента няма никаква така наречена официална власт. Добре, това се случва на местна почва. Какво да кажем тогава за Централното републиканско правителство? То все пак остава на власт, все пак явно остават някакви лоялни военни части към него, които в край на краищата водят война срещу армията лоялна на Франко. Това не е точно така. Републиканското правителство на практика губи всякакъв контрол над държавата и репресивните органи, които общо взето или се преминават към Франко, или се разпадат. Централното правителство се намира в Мадрид, която е столицата на Испания, но понеже южната част на страната, където се изтоварват верните на Франко войски, остава под контрола на фашистите, там преврата е успешен. И войските на Франко, вече редовните войски, не говорим за местните фашистски дружини, започват да настъпват към столицата Мадрид. Републиканското правителство бяга оттам, защото явно няма какво да им противопостави, и се вмести в Каталуния. Мисля, че в Валенсия беше. Където реално ЦНТ са успяли да се справят с фашистите. Така че републиканското правителство реално бяга в сектора на анархистите. Ако сравним тия събития с събитията в Русия примерно 20 години по-рано, каква е разликата между гражданската война и революцията в Испания и гражданската война и онова, което болшевиките наричаха, нали, революция в Русия през 17-та година? Да кажем първо какви са приликите. И в Русия, и в Испания реално народът се надига срещу властта. И властта е изгонена не от болшевистката партия,
и не от социал-демократическата партия в Испания, а от хората, които повече не могат да живеят така. Разликата идва от това, че в Русия болшевишката, есеската партия и други партии успяват да подлъжат народа, да създаде така наречената пролетарска държава, която хипотетично би трябвало да защитава правата на пролетарията, т.е. на огромната маса от населението. В момента, в който създават тази държава, веднага създават за нея всички репресивни структури, това за болшевиките, говорим в Русия, които в същия момент започват да използват, за да разединят народа, да отделят, да прекъснат контакта между работниците в градовете и селените в селата, да потиснат всички възможни опозиционни сили на първо място. Да разпределят привилегии. Привилегиите, разбира се, са ясни. Въпросът е, че Бучишката партия съвсем целенасочено, нали, действа срещу разделянето на населението. Насъсква работниците срещу селените, разказвайки на работниците, че селените всъщност са дребно буржуазен елемент и контрреволюционери. След което започва да използва работниците, за да експортира продукция от селените, което селскостопанска продукция, което води до неприязан пък от селените към работниците. И разделяйки така обществото, успява да създаде държава от нов тип, която обаче все още е държава, заедно с всичките репресивни органи и така нататък. Доволно централизирана. И така, в Испания синдиката Центе, който реално поема властта, от самото си начало се организира на анархистски принципи, т.е. решенията се взимат отдолу нагоре, доколкото изобщо има горе. Организацията е федеративна и на практика няма репресивни органи. Няма властни елементи, т.е. всички отговорни постове са избираеми и могат да бъдат отзовани по всяко време от хората, които са ги избрали. Другарите от CNT5 отделят много сериозно внимание на това никой да не може да концентрира власт в ръцете си. И до голяма степен го постигат. Което добре, е разлика между едната и другата революция. За какъв мащаб говорим в Испания? Ясно е, че не е в мащаба на руските събития, но дали е в мащаба примерно на една малка държава? Като България, да кажем, по него време. Така, за това е много ценна книгата на Гастон Левал и примера на Испанската революция, защото мащаба на практика е на нивото на държава. Не съм много силен за площа, но бих казал, че дори по-голяма от тази на България, която не е от най-малките държави. Специално тук ще опишем накратко за провинция Арагорн, която в която федерацията на комуните, организирана от ЦНТ, се състои от 275 селища, представляващи 141 430 семейства, което като население е горе-долу сходно с Пловдивска област в наши дни. Това не това е само цяло... Арагон. Това е само една от провинциите, върху която ще се спрем по-подробно. Отделно е Каталуния. Как се кажеш?
не мога да се сети, Баския и още една провинция на юг от Каталуния, но не мога да се сети как се казваше. Но Гастон Левал на практика описва подробно Андалусия, мисля, че беше. Описва подробно две от тях. Ние ще в този запис ще се спрем малко по-подробно на Арагон само. Така или иначе... Да. Значи казахме в широчина горе-долу, нали, какъв е бил размер. Можеш ли да опишеш в дълбочина докъде достигат социално-економическите промени? Така. Гастон Левал описва от първо лице промените, обикаляйки районите, в които се изгражда членовете на ЦНТ изграждат новия социално-економически строй. За пример ще вземем малкото градче Граус, което се намира в Арагон, провинция Арагон, с 2600 жители, което го прави малко градче, което се пада областен център на неговата си област. В него преди революцията 40% от жителите се занимават с търговия поради ключовото му място на кръстопът, реално пътни артерии минават през него, а останалите 60% от населението са разпределени сравнително поравно между селското стопанство и индустриалното производство. 40% от напояваната земя, т.е. качествената, се притежава от двама души преди революцията, което е показателно за положението в почти цяла Испания. Т.е. огромната част от земята се притежава от... Също той си обяснява, че цяла Испания е така. Да. Не е просто, нали, Граус пример. Да, Граус е просто пример, нали, като да. Поради това огромна част от населението живее в пълна бедност, което ги принуждава да търсят работа поне през половината година извън Граус, извън родното си място. Като младите момчета най-често пътуват до Франция или до Барселона, за да се хванат като наемни работници на временни работи, а момичетата най-често стават домашни прислужници в по-големите градове. Въпреки допълнителната доработка, Гастон Левал казва, че по-голямата част от населението едвам свързва така, има проблеми дори да с изхранването си. Подобна картина всъщност не е много далече от текущото състояние на много от българските села, нали, където хората отново ходят да работят в големите градове и свързват абсолютно свързват. Да, предполагам, че типично за нивото на социално-економическо развитие, което е било по него време в Европа, нали, както там е текла урбанизацията, т.е. както тук е текла урбанизация с подобна скорост, така е било и там. Гастон Левал твърди, че Испания дори е изостанала малко от Франция и Англия. От Франция сигурно, България не знам. България по това време може би е било сходно положението. Да. По-интересното наблюдение е, че всъщност в момента е така. На практика земята на някое българско село, ако вземем в момента, огромната част се притежава от един и двама кооператори. Вече да. И се обработва значи, от тях, а всички останали отиват да работят в града или работят на временна заетост, само когато и там жътвата и езичите селскостопански. Да, това бобо е друга тема. Да, се върнем на... Да, просто давам паралел. Така. Как се е променило това нещо, всъщност? Да. Когато започва революцията? А,
в Граус се събира местната организация на ЦНТ и решава да създаде колектив или комуна. Мисля, че те го наричат колектив по-скоро. В което да се включат всички желаещи. Участието в колектива е по желание. Там, разбира се, включат веднага всички членове на местната организация, както и много от гражданите, които симпатизират на тези идеи. С организирането си колектива заема земите и постройките, изоставени от избягалите фашисти. Това са общо взето хората, които са участвали в неуспешния опит за преврат. След като се вижда, че е неуспешен, просто бягат. Нали? Най-често са именно едрите земевладелци и нали, собственици на промишлени предприятия. Първото нещо, което колектива решава, е как да разпределя благата между членовете си. Тук и в много от другите места, които Гастон Левал описва, се възприема системата на така наречената семейна заплата, която се изчислява много просто. Всяко семейство в колектива получава 8 пезети на ден. Плюс една пезета за всеки допълнителен член на семейството. Така неженен човек, мъж или жена, получава 8 пезети на ден, а семейство от 5 човека 13 пезети и така нататък. За да и придобиваме представа какво представляват тези 8 пезети, Гастон Левал ни дава за сравнение преди това. 8 пезети на ден е била заплатата на висококвалифицираните работници преди революцията, които най-често са механици в сервизите в града, което ги прави нещо като техническа интелигенция по това време, подозирам. След тях по заплати са строителните работници с 6 пезети на ден и най-накрая са селскостопанските работници с 4 пезети на ден. При това тези заплати не са гарантирани през цялото време, защото примерно селскостопанските работници нямат работа през зимата, когато не се извършва селскостопански работи. Ако няма вървящи строежи в момента, строителите не са заети и така нататък. Гастон Левал казва, че повечето работници далеч не нямат пълна заетост и стоят безработни между 3 и 6 месеца в годината, което ги принуждава да правят както и по-младите граждани да ходят да работят в големите градове или в чужбина. Добре, аз тук искам да те спра обаче и да ти задам един въпрос от позицията на тия критици, които обикновено критикуват нашите идеи. Значи ти казваш буквално, че заплатите са скочили, след като нали, са направили революцията. Въпросът е откъде са дошли парите в край на краищата? Защото тия пари, тия пезети на ден трябва да дойдат от някъде. Съвсем първоначално в първите няколко седмици на колектива, първо в колектива всички влизат с цялата си собственост. С инструменти, земя и така нататък. Освен това се иземат парите от местните клонове на банките, както и от касите на предприятията, изоставени от собствениците си. Предполагам, че в тях не са намерили много пари, защото собствениците, като са бягали, посекретно са взели всичко, което са могли да вземат. Но на първо време се използват тези пари. В последствие колективът продава зад граница най-вече, но не само зад граница, и в други части на страната, допълнителната продукция, която произвежда и не се нуждае от нея,
с която попълва тези си заплати. Освен това, когато с тези пари се закупува храна от колектива, на практика това са едни и същи пари, които се въртат вътре в колектива изцяло. Тоест, те вече не са пари в истински смисъл на думата. Значи, ако трябва да обобщя, излиза, че първо са взели това, което на богатите им е в повече, доколкото са успели, защото, както сам каза, някои са си го отнесли. И второ, това, което се е случило последствие, че това, което марксистите наричат придадената стойност, или ако ще е печалбата на богатащите, вече се е разпределяла, нали, печалбата от производството, се е разпределяла между хората, както са намери за, както са намерили за добре. Както хората решат да се разпределят. Да. Защото учредяването на въпросната система се случва на общо събрание на колективът. Добре, следващата критика, която ни сервират като стигнем до тук, е, че обикновено това нещо всъщност влушава, понеже няма конкуренция, няма печалба, няма стимул, разбираш ли, за подобряване на производителността и на качеството. Това влушава качеството и производителността пада. Ще стигнем и до там. Гастон Левал специално обръща внимание на тези показатели именно заради популярността на този аргумент. Но нека да довършим първо за останалите социални придобивки, защото всъщност нарастването на заплатата е най-малкото подобрение за хората след еволюцията. Първо, в Испания е силно патриархална и религиозна държава, т.е. там жените общо взето не работят. С въвеждането на, на семейната заплата, реално и жените почват да получават доход. Което дори за най-високо платените работници, чиято заплата и преди е била 8 пезети, дава допълнителни доходи. Защото започват да получават за всяко дете и за жените в семейството. Тоест, дори най-високите заплати се покачват. Според Гастон Левал с около 50%. Но това не е всичко. Колективът организира с допълнителните средства от така наречената принадена стойност безплатна медицина за цялото население. Организират се на различните места, които се описва Гастон Левал, според възможностите някъде направо болници, на друго място просто нещо, което ние бихме нарекли поликлиника, предполагам, където се осигурява лекар квалифициран, както и всички необходими лекарства, за които се поемат от колектива. Тоест, за членовете на колектива са един вид безплатни. Всички имат достъп до тях. Освен това, на събранието се решава, че жилището е социална услуга и гарантирано право на всеки, затова се предоставя безплатно от колектива на всички членове на колектива. Комуналните услуги, ток, вода и отопление, също се смятат за право на всеки, затова се предоставят на номинална цена, т.е. на производствената си цена се едно. Според Гастон Левал цената спада до една трета от тази преди еволюцията на комуналните услуги. Също се отнася и за образованието. В всички колективи, които Гастон Левал описва, се строят училища, както и както се организира и културен живот, различни кръжоци по там изкуства, изобщо всичко за всякакви сфери на интерес, за които явно има желащи в даденото населено място, се осигуряват сгради, материали и така нататък.
Аз искам обаче отново да вляза в ролята на критиците на нашите идеи, да, и по-точно на защитниците на капитализма, и да кажа, че в едно капиталистическо общество тия, които прибират всъщност печалбата или предадената стойност, те също на теория инвестират, нали, в такива неща. Примерно създават образователни учреждения, създават медицински центрове и така нататък. Сега, за съжаление обаче, практиката, включително и тогава в Испания, включително и днес у нас, доста се разминава с това. Те биха могли да го правят, но на практика правят други неща, като например да си купуват яхти, скъпи коли и ако щеш дори да изнасят печалата директно в чужбина. Разбира се. Тогава в Испания е било същото, пълно е било сигурно с пустеещи земи, например. Да, голяма част от земите не са се обработвали. Това не беше в Граус, на друго място се описваше, че местния богаташ, нали, собственик на по-голямата част от земята, е заделил нещо като 30% от земята на цялото село за своя собствен ловен резерват. Нали, където той да може да си ходи на лов. Ми негова си е, заделил си е. Точно така. В наши дни общо взето е същото. Така. Да добавим още нещо тук. Въпросната заплата, и това е последната точка, условието за получаването и не е човек да работи. Тоест всички членове на колектива, които по една или друга причина, примерно по един напреднал възраст, вече не са способни да работят, продължават да получават същата заплата. Независимо от това, че не могат да работят. Нали, може по болест и така нататък. Всички изброени до тук социални придобивки колектива учредява от самото си начало. Тоест, добре, да се върнем на въпроса за подобряването на качеството и как бях казал, стимулирането на повишаването на производството. Така. С какво се заема колектива, след като приема всички тези неща, които описахме по-горе? Веднага се заемат с разширяването на производството и модернизацията му. Когато се колективизира земята, всички разделителни плетове се изкореняват, което дава още допълнително количество обработваема земя, която може да се засее. Колектива с общи пари закупува, тук говорим специално за Граус, трактор, комбайн, вършачка, маслобойна, това е за зехтин, в Испания се гледат много маслини, балираща машина, както и 2 5-тонни камиона. Както се досещаме, никой от древните собственици не може да си позволи да си купи комбайн. Какво остава за комбайн, както е вършачка и маслобойна? Единствено колективизирането на стопанството позволява подобни капиталовложения. Когато, нали, цялото стопанство е обединено в капиталистическия случай, когато всеки си държи неговото парче земя по-голямо или по-малко, много рядко имаме толкова едър капиталист, че да може да си позволи подобни модернизации на това. Отгоре тези модернизации капиталистът ще си ги позволи само когато те станат по-евтини от труда на работниците, които биха извършили същата работа. Ако може да си позволи да плаща толкова малко на работниците, че това да му излезе по-евтино от трактора и комбайна, капиталистът никога няма да инвестира в него. Имайки предвид, че колектива е купил всичко това, явно тези неща са били налични в момента и не са били закупени от нито един от капиталистите, избягали от революцията.
Освен закупуването на тези машини, колективът решава, че населението не се храни достатъчно добре, по-точно липсват белтъци в диетата му, защото работниците не могат да си позволят да ядат месо. Съответно, месо не се произвежда в достатъчно големи количества за всички, а само за капиталистите, които са единствените, които могат да си го позволят. Затова построява голяма птицеферма, както и две свинеферми. По времето, когато Гастон Левал е там, едната свинеферма е завършена и се строи втора, които да доставят месо и яйца за всички членове на колектива. Увеличава се стадото овце, което града вече има. Освен това, колективът се взема с подобрение на инфраструктурата. Асфалтиране 700 метра път. Построени са над 1 км допълнителни напоителни канали, както и са разширени над 1 км от съществуващите такива. Следствие от тези модернизации и допълнителни строежи и така нататък, селскостопанската продукция на града нараста с около 50%. Това е по оценка на Гастон Левал, който се води по отчетността, водена от колектива. Добре, какво става с бюрокрацията? Така. Бюрокрацията също е много интересен въпрос. Колектива избира свои административни органи, които да водят, например, отчета какви стоки колко са произведени, какви стоки колко са изразходвани, за какво и така нататък. Как да координира действията на всички отделни групи в колектива, нали, примерно работещи на полето, в производството и така нататък. Всичкото това, всичко тази работа се върши от 12 души в целият град. Избрани от общото събрание и отзоваеми по всяко време. Което за мен е фантастично малко администрация. Е, на 2600 души 12, да, може би са много малко, ако сравним с съвремието. Хем има компютъри, не знам си какво, нали? Сигурно процента само на общински служители е много по-висок. Добре, обаче аз знаеш какво си мисля сега. Ти тук разказваш някаква история, която звучи малко фантастично, нали? Откъде знаем, че всъщност тази история важи? Нали, той Гастон Левал може да си е живял там в някакво село, разбираш ли? Тоест не село, малко градче, казахме, Граус. Но всъщност на други места положението е било съвсем различно. Значи книгата представлява нещо като пътепис на Гастон Левал из Испания. Гастон Левал не е испанец, той е французин. И всъщност се нагръва с задачата да създаде именно такова описание на обществените и социалните и икономическите промени в анархистка Испания. Доколкото си спомням, се връща от Аржентина, където е емигрирал по това време, когато чува за революцията и започва да обикаля всички градове на Испания, записвайки във всеки един от тях Тоест всички градове на републиканска Испания. Всички, до които успява да стигне. Той не би могъл да обиколи всички. Територията е доста голяма все пак. Но колкото може, нали, записва за тях различни работи. Като в книгата се описва откъде е напавена въпросната информация. Най-често, когато става дума за колективите, информацията е набавена от счетоводните книги на самите колективи, които те му показват с удоволствие. Добре. И освен това, разбира се, докато пътува, описва, нали, как минава покрай портокалови градини. Много голяма част от нещата, свинефермата, примерно, която е построена тук, е описана доста подробно, нали, че е масивна постройка, нали, не е барака и нещо такова, направено от бетон и камъни и така нататък. Тоест, реално той лично е отишъл и е видял...
Добре, но той изглежда, че в Граус, понеже за там е доста подробна информацията, изглежда, че е прекарал повече време и едната причина може да е била, че нещата там са се получили. Доколко са се получавали на други места? Ако правилно си спомням, той сам говори как в някои територии, например в Арагон, по някакъв начин революцията е била по-напреднала, отколкото в други. Защо има такива големи разлики? На различните места се получава различно. Гастон Лева описва и такива места в книгата си. Като една от причините за това нещата с колективите да не върват толкова добре, колкото на други места, е най-често оставането на голямо ядро от дребни буржуа в града, които, опирайки се на така наречената законна републиканска власт и новосъздадената от нея полиция, започват да се опитват да се наместват в дейността на колективите, като в началото правят чисто административни спънки, а по-късно дори и със сила. В разгромяването на колективите участват както правителствени войски, които вместо да отидат да се бият на фронта срещу франкистите, се занимават с атакуването на беззащитни хора в тила, за да разрушат колективите, така и новосъздадената военизирана полиция, така наречените карабинери, които правят точно същото. Добре, ти защо мислиш, защо би препоръчал на някого да прочете тази книга? Казвам, че човек се заинтересува от анархизма и иска да разбере какво има да му кажат анархистите. Що по-точно тази книга трябва да чете? Както казахме в самото начало, това е единствената книга, която аз до момента съм намерил, която да описва как реално работи едно анархистско общество, при това не само в социален, а и още по-важно в икономически план. На практика всички останали анархистски експерименти в историята, които знаем, са или в много по-малък мащаб, или за тях нямаме никакви данни, или поне аз не съм могъл да намеря, никакви данни за тяхната икономическа организация и постижения. Затова смятам, че книгата на Гастон Левал е много ценен източник на информация. Да. Аз така на прима виста, ако си говорим за мащаби, примерно ми хрумва за Ирокезската конфедерация, което не е, нали, точно анархистски пример, но е определено нещо много по-различно от това, което познаваме. Освен това, Ирокезската конфедерация е едно гарантирано прединдустриално общество. Но да, нали, то е... Като говорим за индустриално общество. Нямаме и, нали, такава информация, свидетелство от първа ръка и така нататък. Да, другият експеримент в сходен мащаб е в Украина, територията контролирана известно време от Нестор Махно. Но до момента аз не съм могъл да намеря нищо за социалната и икономическа организация на тази. Едната причина е, че там са много по-динамични събитията. Те не са имали възможност да установят по този начин, нали, стабилна икономика, най-вероятно. То е в... Цялата работа около тези години продължава. Пак има и предвид, че примера, който дадохме тук с Граус, нали, тези неща, които изборихме, са постигнати на седмия месец от учредяването на колектива. Тоест до седмия месец от учредяването на колектива, когато Гастон Левал минава през Граус и описва текущото състояние на нещата. Така че се вижда, че наистина
много, много сериозни социални и икономически промени могат да бъдат постигнати за наистина много кратко време. Ами предполагам, трябва да кажа как може да прочетем книгата. Един вариант, разбира се, е на английски. Тя е публикувана в интернет на сайта на Анархистката библиотека. Ако я искате и предпочитате, я четете на български, може да си я поръчате на нашия имейл. Аз лично се занимавам за момента с разпращането на поръчените книги. Имаме достатъчно бройки в наличност. Всеки, който я пожелае, може да я прочете. Горещо препоръчвам книгата на Гастон Лева. За всички заинтересовани от анархизма. Довиждане от нас и не слушайте отново следващия път. Довиждане.